Ai! Tch! Ih, dá, Това не знам защо за интро стана. И здравейте хора, аз съм Яни Тодоров. 1, 2, 3. И днеска играеме естествено много желаната от някои хора да игра The Last Day on Earth. Та така. Развих се до някаква степен. Да, преди малко ми се падна ки карта за бункер Алфа. И сега ще ви покажа какво за Бога ми се падна. Да, днеска може да отидем да биме смогуър кампа. Чудя се хора още. Но ми е чудно. Може би да, може би не. Ще прецениме. О, не, не, не. Много е силно. Много, много, много. Твърде е силно. Та така, нека да поставим някои неща, като това да оставим, това. Те ще да оставим там. Камъните. Взех от тея. Нека се ги сложа и тук. Не, си и двете бе. Едно око и две зъбчета. Та, панти. Пуф. За къде? Аз пък съм се разбързал, тъй. Да, хубаво. Та, как ми е човечето? Жадно? Не. Гладно? Да. Ном, ном, ном. Та, чакайте. Тъй. Сега е да сложим маля. Това ми е вече шестата кейкарта за този бункер. Нека се засееме си идвете. Веднага ще му ставим това. Така. И слагаме си идвете. Те панталонки. Оле, оле, хора. Какво ще правя? Хайде мини бе. 3 метъл. Това ще ми трябва. Трябва още метъл. За да направя 2 кроубара. За тях ми трябва и по 3 кожа. О, шит, не ми стига метала. Фак! Моля те, господи. Проклет да се. Вижте. Колко неща имам. Да, твърде много са. И пада ми се. Да, хора. Викате си. Въй, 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 не, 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 истина, невъзможно. Възможно е. Със сигурност е възможно. Тъй нещо тук, не. Явно ще направим кроубар и сатър. Поради причините, о, не. Ледър. Трябва ми ледър. Охо, аз съм твърде много ледър. Не, имам си колкото трябва. Едно кроубарче. Един кливер. О, не. 4 дъски. Оле, оле, оле. Ето, 4 дъски. Штоинг. Сега штунтня я слагаме обратно. И тъй, тъй, тъй. Идеално! Перфект, перфект, перфект. Та. О, не, торча ми е на малко. Ще ми трябва някаква броня. Джак. Да го взема ли? Къде съм тръгнал, бе? Стио. От, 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 не, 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 не. Добре. А, как може? Трябва да се ги пазя за бункера. Е, айко. Не.
Ще взема от тук това. И 6 бровинки. И ще взема една бровинка. Сега панталонки, штоинг, штоинг. Тия панти ще ги дам на уния. И тая шапка ще я сменим. Не, няма да сменим. Бутуш. Абе, отиваме и какво стане, стане. Ца. Уу, ля-ля. О! А! Не, трябваше да се направя такова. О, генератор. Ммм, yes. Това не ми трябва. Окей, окей. First med kit. Алкохол. Ммм, гънсмит. Ай, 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 ай. Медикал тейбъл. Ха! Зипгън. Аз имам вече така. Триплайер трап. Абе това за кого ми е? Тоже ми не трябва. Нали? Трябва ли ми? Пишете в коментарите. Пишете в коментарите дали ми трябва. Не, не ме е бе. Аз вече потеглям към смъглър кампа. Дай, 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 дай. По-бързо, по-бързо, по-бързо. Айде, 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 айде. Штоинг! Пристигнахме. Претежкото штоинг. Оф, моя пак е жаден, пак е гладен. Аматьор. Ето, сега си по-добре. Напред! Да! Опа-па-па! Така, дам ти това, ще ти дам панти, това. Ето, тук къде? Ей. Газ напред. Ох. Стига, вика. Аруе, аруе. Аруе, ти на мен ли е? Абе, ти много не си правиш, бе. Ой. Закачайте моя амиго, бе. То съм мой човек, не го закачате. Така. Ай, махай се от тук. Ай, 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 отивай се. Мога ли в тая? Не. И сега как ще го изкарам? Yeah.
Fail of the week. А, ма то готово ли е? Take torch to get... Зачем как лягу? Шит! За что все затворило? Не. Зомби не то. Трябваше и тук, бе. Fail of the week. Виша как го изкарам. Па съм му. Е, ми прецакам само, тъй че... Най-скучен епизод. Не знам дали изобщо ще го кача. Смятам да не го качвам. Сори, ама... Живот... Какво да се прави? Шум съм решил, че не го качвам, не го качвам. Знаете ли какво? Ще го кача за... Всеки случай и ще ви направя един изненадващ епизод. Това беше от мен, аз бях Яни Тодоров, 1, 2, 3, днеска с вас и до